И здравейте хора, аз съм Дани и днес ще ви покажа какво ново събрах в нашото Майнкрафт оцеляване. И ще отидам вероятно за Недера. Събрах тези лаписи и обсидиан и събрах и за Enchanting Table отвън има. Букшелфовете ми са остатък от това от Enchanting Table, защото го направих така. И съм си енчантнал каменния меч. Ми стана Fire Aspect 2 и Sharpness 4, което е много добро. И сега ще си направя Full Iron броня и ще отида в Недера. И сега мисля да дам клипа на пауза, защото се създава шум и до след малко. И добре хора, отървахме се от шума, защото отидахме на горния етаж. И... О, колко ми се вдига. И готова айрон бронята. Сега взимаме обсидиана. И трябва да отидем да вземем малко от гравелче. Такова, където се прави запалка, не знам точно как се казва, обаче под водата би трябвало да има гравел. Ще проверя. Да, има и гравел, точно. И сега ще го взема. И отгоре ще правя така много пъти, за да може сън някой ще ми даде такова. И чай да затворя вратата, че пак се чува отдолу, е страшно шумно. И се задава пак шум и да след малко. И добре, завърнах се хора. Съжалявам обаче, братовчет ми е на гости и сега вдига шум и той е малък и иска да ме следва, да играя с него. Обаче затова, защото беше дошъл и тук и на горнията. Добре. Отиваме да направим запалка и към Недера. Чай, аз мога да направя така да я направя. Сега. Ще го направя с дърт вместо обсидиан, защото не ми са хаби обсидиан. Чакай, за тук трябва дърт. Оп, и готово. Недер портал. Сега, като за начало ще включим това така. Защото не сме да... Съжалявам, ако сте чули шума, ама бутах нещо. What the fuck? Какъв си ти, бе? What the hell? Какъв е той? Да не казвам какъв. И добре, първо да взема нещата да се приготвя, защото изобщо не очаквах така да стане. Майте ми отдолу. Меча ми е там, бронята си е на мене, защото в новата версия бронята и експито ти си седи. Или поне част от експито, защото мен не ми седи цялата. Добре, айде ми идвайте при мен. Кварц. Трябва да го взема. Това е от гаст. Тук и нашия каменен меч. И айрончета. Готово.
Лук не сме направили, където сме направили, за което сме направили голяма грешка. За палчетата и някои от айтемите са паднали, доколкото виждам в лавата. За палката за малко. Да, имам кирката тук и аз вземам кирката тук. За палката да я вземем така за всеки случай. И сега да направим малка барикада. Или не, направо така да почнем да търсим Nether Fortress. За да може да намерим глави от Wither скелети. Беше по-лесно, отколкото си мислих. Много по-лесно, отколкото си мислих. Айде, чест. Удано има седло да се дресирам и кон. Конска броня. Също. О, даймонд. Диамант намерихме, добре. Още един чест. О, мерси. Има два голд честплейта. И броня за кон. Диамантена и златна имам. И... О, аз дали през сон съм минал. Да, о, чест. Той Nether Fortress е богат на честове. О, мерси за диамантите, пич. Голям съм късмет ли аз. Голям съм, бе, голям съм. И още едно седло даже. Само за едно съм некъсметлия, че няма къде да си ги оставя. И ако умра, ще стане много гадно, но... Карай. Трябва да намерим спаунер на Wither скелети. Тераска има тук. Още една тераска. Къде е спаунера, бе? Къде имаш? Че аз съм забравил къде има спаунер на Wither скелет. Тук... Да проверим, No. Чест. Ограбен ли? Не. Не мога да взема запалката. Да, аз имам запалки много. Все едно по Skywars играем, хора. Че скоро време, може би, няма да успея да игра на Skywars, защото сървърите още са на 15.4. Кофти, защото аз съм на 15.90. А пък тук има най-яките неща. Това принцип на другата 15.90 няма уидър, ама защото ми е 15.90,7 и не ми трябва тези неща. Абе, това ми трябва е. Да, ама...
Добре, сега тук има ли нещо? Той е чест съм го добрал. А да, той е вярно. Ама се въртя в кръг. What the fuck? Добре, да видим какво има отдолу. Абе... Отдолу може да има лава, така че по-добре да не го правя. И да дойда от тука. Добре, сега да видим какво има там. Пак ли то е често, бе? Ама аз в кръг се въртя. Хайде, бе. Добре, щом се налага отиваме там. Тук се видяла, че няма нищо. По-добре да не слизам по-надолу. А не бях слизал даже и тук. Бе. Сам се прецаках. Бе, махай се, бе. После ще направя това. О, добре, че нямаше лава, че иначе... Нямаше какво да се стори. Къде може да има? Торча. Нямам торча, изгубил съм си торчата, хора. Тук бях. Около 100 пъти. Чай поне да се скрия, да няма някакъв газ отвънка. Изи поне. Може идвайте, бе, мангали, имам каменен меч. Блез. Ама отивам приблезвате, бе. О, привидяме се крипър, че гръмка. Той мангал. И добре, хора, скрием се отдолу и... за малко. И добре, хора. Това ще бъде за този клип. Благодаря, че гледахте. Абонирайте се, харесайте клипа и чао!